едно гръбче на педи гръбче. Опа! Така, раздвижиме кръвта. Сега нещо върти ли се да някъде да не се е така? Сега с това с другото кремче по свивките. Смостелата, това в тубичката. Да, това е пускане, той на темата. Обвинявай, че бивата щяше да падне. Тук, кръченце, тук, той тук много. Дай ми гушкачка, дай ми гушка, хубаво ми е подач. Той с толкова по-голям отвор отгоре. Голям и плътен крема. А дупенцето сега с това да маже ли или не? Ами не, колко с другото щяхме да го мажем. Мажи го, няма го мажеме цялото с клотримазол. С клотримазол само там, където е червено и има подсичане. Ами червеничко Само където има подсичане, а с това наоколо, нали, за да... Да, ама кой има там доста? Червеничко надолу, да. Другото решение си въобще. Не ми затваря очи. Въобще не ми затваря. Сега ще дръпнем бипката. Не. Той като е без бипката и с краката са... Аз го плаша Сви само. и спъни. Много добре. Да. А сега виж как си седи, се едно отишъл на масаж. Да си го обработваш, да. Ти си много лесен, бе. Излагахме го пак, Боже. Пак го излагахме. Я отзад сега браслетите. Иначе първите 2 вечери те процедури без бива, нали си спомняте какво беше? Рев. Да, то се върти. И всички, и ръцете, и краката е така. Бибата, който е измислил Бобчо, много добре направи. Така. Ние май сме готови. Сега пъпа и после накрая тримазола на какво беше. Ясно може да ще защото се изтри. Да. Защото снимам клипче. Как му се... Двете баби му правят масаж. Как му правят кеф? Ето аз взех помощ. Взех помощ, да. Ох, този път кога ще падне? Имам чувството, че е такова като потъмняло, като застаряла раничка. То не е такова червено. Да. Нали? Ами то, нали, за това е потъмняло, защото го... Да. Колко време тук го... Ето виж гледа, почти... И то е така, където става се едно забира, става едно такова кафеникаво, лигаво. То това е от пудрата, бе, колко. Това е лигавото е от пудрата. Не, там. Виж, като на стара рана, когато ти пада срубчето. Какво? Тресна. Хубавото е намазано дупе. Не, това е стария, ама дупето да. сега, нали го мазахме, бе, детенци, ма. Поне най-редовно ги прави тези номера. И аз ще взема една. Чакай, аз ще го махна да ми си изцапа. То не е добре на хавлията. Така седи, че той... Опа! Имайте готовност, че той след като акне, после пишва. Мокри хавлията, дай да я махнем, че поне ние да не... Да, фащай го. Ето това. Ама за пудричката да сложим. Айде, има и друга хавлия. Айде, Ама... бе. Чакайте, да сложим и това малко преди да сме... Ми забършиме това наканото. Ами като му сложим пудрата? Че да може така преди да е с дрежките да му посети. Ох, как се отпуснал, защото ме топличко. Чак, че това го усукахте. То може би трябваше да се усука, за да падне по-скоро. Аз не знам, да звънните утре на докторката. Питате, трябва ли нещо На да коя се... докторка? На тази малумната тук ли къде? Да, на коя друга? Не му е добре докато. Как може, въпреки толкова мазание и... Стоиш го мъж. Ма тя пъщо каза, че само 2 пъти на ден. Еми то с клотримазол 2 през останалото време с пастата.
Но паста, нали виждаш, че нищо не помогна? Да, тук му беше преди само червеничко, сега